как започвате генерално процеса за тренинг на хората, нали, които, прием, тези студенти, които са от тук, кои са най-важните стъпки, примерно, в началото? Това, което на мен ни харесва, е, че в продажбите, когато се занимаваме, то не е само ела и ще те уча на продажби. При нас на първо място е да развиеме студентите, да имат правилните навици. Кое е едно от основните като проблем на хората? Първо, те не знаят какво искат да постигнат. Те нямат цели. Повечето хора имат мечти или желания, но те нямат цели. Затова първото обучение, което правим, е, всъщност е да изясним какви са стандартите на организацията, какво се случва от тук нататък, какво се очаква от тях. Тъй като дойдат, ние имаме едно на едно обучение. Аз като ги обучавам, очаквам те да имат тетрадка и химикал, да си водят записки, защото някой ми каза, и аз на телефона искам. И малко не става, нали? тъй като на телефона излизат notifications, нали, не са фокусирани хората, Facebook, TikTok, аз им казвам, елате, искам да си водите дори записки. Второто обучение целеполагане. Как да си поставяме цели? Уча ги на така наречените smart goals които са специфични, измерими, нали, постижими, ограничени във времето. Това е първата лекция в нашето учение в сайта ни за лични финанси, Smart Goals, така че супер, Точно. много важна концепция. Да? Ами трябва. И а, аз им казвам, моите правила са. Поставям си цели, те са смарт, записвам ги и ги преглеждам и ги знам на изуст. Често пъти питам някой студент, каква е целта ти за лято? Еми, аз чакай да видя къде я записах някъде, не мога да я намеря. Рано съм да може да я кажеш. Да, аз им казвам, в четири през нощта да ме събудите, аз ще ви кажа целите ми за тази година. No. Mm -hmm. Не може да не ги знаете, нали? No. И аз си ги разбивам, всъщност аз имам 6 категории в които си поставям цели. Поставям си професионални цели, поставям си цели за... А, personal development, какво искам да науча от към лидерство. Тази година имам за инвестиции, за пътуване, за учене на езици и за спортуване. Нали, това им казвам, трябва да си поставите хубави цели. Следващото обучение е график. Какво се случва? Учениците ходят на училище, стават сутринта в 6.30-7, изведнъж стават студенти. В колко ставаш сутрин, ми зависи кога ми е първата лекция. И аз им казвам, така не може да стане. Успешните хора имат един и същи час, в който стават и трябва да бъдете продуктивни. Постоянно получавам въпроси от хората къде да инвестират в акции, кои са качествените платформи. За това с гордост искам да кажа за най-новият ни партньор Freedom Finance, която не е само една от най-големите платформи тук в Европа, а и в световен мащаб и е първият личен партньор, с който Invest Group се сработва, което е публична компания, листната на Нью Йорк Сток Exchange, т.е. на Нью Йоркската борса. Това ви позволява да видите веднага дълговите им нива, сигурността, броят, растежът на платформата и един куп други неща. Това със сигурност е най-лесната платформа, която съм използвал от страна на интерфейс. Имат 15-те фондови борси по света, които са най-големите и масово всички акции от цял свят може да бъдат намерени там, както и огромна бройка ETF-и също могат да бъдат намерени в самата платформа. Може да използвате платформата както от компютъра ви, така и от телефона си, както и в момента платформата има и уникален продукт с пестовна сметка, която предоставя от 4 до 6 плюс процента на вашите долари и евро и по всяко едно време, ако желаете, може да депозирате и изтеглите тези суми, нямате никакъв срок на залостване. Лично аз закупувам да дялове на S&P 500 през платформата, а за тези от вас, които искат да навлезнат сериозно, по лесен и сигурен начин в света на акциите и пасивното инвестиране, линкът за Freedom Finance е отдолу в описанието. Влезте, регистрирайте се и най-малкото първо разгледайте платформата и след това нека да действаме. Нека сега продължим и съответно с разговора. Нека да сме честни. Един студент, който учи примерно в а... Където и дочи. ОНСС, НБЛО, Софийски, до каква степен са заети те и до каква степен се раздават и изпълняват нали, процент от истинския си потенциал. Те ако правят само университет, според мен е 20-25% зетост. Трябва да са активни, трябва да. Аз препоръчвам хем да ходят на университет, хем да работят, хем да спортуват. И те като направим графика и осъзнават, че не са заети, питам някой студент, утре каква ти е програмата, о, цял ден съм на университет. Познай какво означава за един студент цял ден съм на университет. Да, да, до там 2-3 часа, примерно. 10.30 до 4. И аз съм, вау, цял ден си на университет. <laughs> нали? Да. И затова помарваме им с цели, график, говориме за нагласата, тъй като винаги има неща, които се случват. Ние по време на лято говорим с над 3000 човека за 3 месеца. И съответно няма как да няма някой, който да е проблематичен, няма как да няма различни ситуации. Всеки човек си е различен, нали? Ние трябва да имаме тази нагласа за каквото и да се случи, винаги намирам нещо позитивно в него. И това са най-вече като майндсет, ние ги обучаваме много. Бих казал, че преди първото лято аз се фокусирам 85-90% върху нагласата и 10-15% технически познания. Колко важно според тебе те да са е, инспирирани, вдъхновени от самата работа и от потенциала? Много е важно. Особено да имат силни цели. Аз винаги им казвам. Казах, нали, едно от първите обучения е да си поставим цели, но ние може да говорим в продължение на 5 месеца за намиране на истинска цел. Защото цел от сорта на искам да си подобря английския, ти втория ден след като сте отразали 100 човека вече, тотално не искаш да говориш дори с хората. Така че, дали те са фенове на самата работа, не мисля, че имат чак такова значение, но е важно да виждат ползите за себе си mm -hmm. и как това нещо ще им помогне за в бъдеще. Ние говориме, че целите биват материални и емоционални и ги караме да си разпишат материалните цели. Примерно, ако аз това лято направя 15 000 долара, буквално разбий ги до стотинка за какво ще ги похарчиш. И аз им казвам, влезте в сайт на, примерно, на гест, на романи, на каквото искате да си купите, нали, iPhone, кой, разбийте си ги, но емоционалните цели са по-важни от материалните. Примерно, в първото лято моята емоционална цел беше, искам да си докажа, че мога да бъда повече от средностатистическия студент. Буквално аз го приемах, сега съм на сцената, това е моя шанс, отивам да се докажа и няма да се откажа каквото и да става. Mm -hmm. И това е нещо, което ми помогна. Така, че те дори да не са супер големи фенове на о, South Western е най-невероятната компания, цял живот искам да работя там, а ако те знаят за какво отиват и какво искат да постигнат, ще имат едно успешно дата. Mm -hmm. Да, често и ние така казваме на наши е, клиенти. Аз съм аз, аз, аз научил от Джейсън uh, Фледли, не знам ли си чувал. Честно казал не. Да, той е с... Uh... Той по-скоро с вебинари се занимава и той прави one-to-many sales, т.е. Mm -hmm. нали, не е нов, едно. вебинара му позволява да повече хора едно време да го видят и той каза, нали, колкото по-силно едно защо, толкова по-лесно е вземането на решение, нали, трябва да, нали, да разбереш кое е това защо, което, а, which moves the needle, нали, uh -huh. а, за, а, за, за самите потребители. А, добре, като цяло, от, примерно, човек като Алекс Хормози, той много често го е казвал, yes. че вярата, други хора са го казвали, примерно, Зиг Зиглър също пише за тези неща, че вярата е едно от най-важните неща. Един, примерно, човек в продажите, който е много добър, но не вярва толкова в нещо, което продава, човек, който е доста начинаещ, но вярва изключително много, а този, който вярва, ще има по-добри резултати. Той го обвързва с това, че едно време е нямало. Хора в продажбите, като са стартирали религиите, mm -hmm. но е имало толкова силно вярващи хора, че някъде горе там има някой, че просто човека до тях се е казва е толкова вярва толкова много, със сигурност значи горе има някой mm -hmm. и той е повярвал. И какво ти е мнението за това, имате ли някаква практика за, а, примерно, самите хора, които продават за вас, да разберат колко е стоеностен самия продукт и че той наистина помага? Имате ли такъв, такъв тип практика? Да. Имаме, а, напълно съм съгласен с това нещо, този conviction, тази увереност на това, което правя всъщност, а, има смисъл в него, той е полезно за хората и едно нещо, което аз съм чул точно от Зигзиглар, той каза, кой печели повече, вие или вашият клиент? Каза, вашият клиент печели повече. В нашия случай, дори да продам най-големия продукт, ако продам всички-всички продукти наведнъж, те са 2500 долара. От което аз бих направил точно 1000 долара печалба. Хубаво, но аз тези 1000 долара ще ги похарча. На края на лято отивам до Майами, 4-5 дни и те си отиват. А тези хора имат 20-годишна образователна система, която да им помогне в продължение на зависимост какви са колко са големи децата, но те ще го използват 15-16 години. И това, което ние правим, а, имаме специално обучение. Студента, които са одобрени при нас, те имат три обучения на седмица. На седмица. Едното е едно на едно с ментора им, един час и две групови срещи. Едната групова среща е всеки четвъртък вечер. Да, правим обучение за майндсет, за технически познания. Второто обучение обаче е точно за познаване на продукта. Те идват и в продължение на един час ги обучаваме за самите продукти. Защото ако разберат стоиността, която клиенте получават с този продукт, тяхната уверено се покачва супер много. Ние имаме общо 26 детски книжки, 6 големи учебни помагала, имаме веб-сайтове и изискваме от нашите студенти, които ще продават, да имат знанието как да намерят различните части. Примерно ако някой им каже покажи ми и химия, покажи ми и биология. Те да могат да го намерят и да имат знанието как работи самия продукт. А пък от детските книжки буквално започваме да четем по-малко от тях, за да видим колко са готини, нали, хем са образователни, хем са забавни. Но изискваме от тях да имат това поне базисно познание. Колкото повече дори да се връща за втора, трета година, се опитваме да им обясняваме повече и повече продукта. Защото колкото повече разберат продукта, те осъзнават, окей, това нещо е полезно, то е хубаво, нали? Аз читам, че това да, да продадеш на себе си идеята, че нещо, което правиш е полезно, и клиентът ти печели повече отколкото печелиш ти, е едно от основните неща.